Да съм Шарох Хекси, както виждате днес играм Hello Neighbor, казахте ми, че има нова версия, ето веднага я започвам. Освен това да благодарим на ZombieG, че подкрепя това видео и не забравяйте, че може да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Време е да започваме! Бум! Act 1. Каквата топка бе? Вау! Началото е съвсем различно. О, детенце! О, какви силни кръчета! Леле, мале, ще се щупат. Като фидеса. Хайде, сине! Бум! Ритнах грешното нещо. Леле, къде я отпрати? Ама тази топка продължава да се изкачва. What the fuck? Какво не е наред с нея? А, ама... то мога да се движа, бе. А, добре. Така. Чакай ме! Гледа, топката ми избяга. О, не, стой! Тя мина тая къща преди 10 века и сега изведнъж се върна. Добре. Бой! Налагай! Не! Не! Не отивай! А-оу! Грешка! Това го видяхме само, че... когато бях голям... Какво? Не мога да мръдна. What? А-оу. Сай мен не заключи. Остави го на масата червения ключ. В... Уоу. Окей. Сега какво съм? Аз съм хилавото детенце. С чупаните краченца. О, не. Това не е истина. Я да видим какво имаме в нашата къща. Добре дошли! Ху-ху! Така. Аз като гледам си имам всичко, бе. Защо ми е да прониквам в една миризлива къща? Имам си хладилник, имам си фризер, в който дори сигурно мога да се събера. Не, почти. Така, друго какво имаме? Абе, аз съм май по-ниско отколкото преди, бе. О, боже мой. Ужас, ужас, някакво джудженце съм. Така. Да видим какво имаме тук. Топки, добре, ще има с кого да му чупя прозорците. На вторият етаж, какво имаме? Улегло! Йес, айде да чупим матрака! Не, не става. Така, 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 така. Гардеробче. И тук. Фемили! Кой съм аз? Нямам идея, няма значение. Така, добре. Да проникнем в къща на съседа. Тук няма никакви първоначални инструменти, да оставя тази ваза, няма да ми трябва, може би. От тук предполагам, че мога да се кача на... Оу, стаята е променена! Я, от тук. Ага, ще мога на куковолято. Така, никакъв шанс да се кача от там. Да му спрем тока. А това как? Трябва да се активира? Така, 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 така. Хайде. О, видя ме! О, видя ме! Къде си? Не го виждам. Нашият приятел дори ми остави вратата отворена. Интересно ми е дали в тази част от Hello Neighbor ще има някакви супер сили, както до сега сме свикнали да имаме. Така. Кво става? Минимизира ми си играта! Не! Не! Не мога да мърдам мишката, а мърдам. Въй, тък му отвори вратата, май и аз влязох, о да. Тобас, ту ме видя. Дали знае къде съм? Не, не знаеш. Не, не знаеш. Чуди се. Абе, половин час, така, така и веднъж.
Сега ми се отваря добра възможност да проникна в тая грозна къща. Той я заспа. Така. Това е добра новина. Мога да прегледам какво имаме тук. Нищо. Ай, в тази къща няма нищо, бе. Защо няма нищо? Има фенерче. Ох, вече няма да имаш кабел, не съжалявам. О-о, малко шум вдигнах аз. Край, хвана ме. Край, край, не! Така, и ние като него да позагреем малко. Давай, давай, давай! Така. Проблем. Топък. Какво стана? О, за бога, кой е включил душа тук? Как ме видя? Добре, аз сами кажете ако... Стой, спри, спри вода. Дайте си сложа поне един душ. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И тук ще ме хвърли зомата. Нищо, тък му се измия. Къде съм? Какво е това? Място. Ти ме викна? Или ми, така ми се струва? Катастрофа? А брат, умири си, аз искам да изляза. Светлина? И... Защо беше всичкото това? Лол, никой не знае. Така, понеже вече 20 минути снимам и няма напредък, ми хрумна една идея. Дали ето тук с тия кашони ще успея да се кача в оная стая, дето е ключа, а именно червения ключ. Често казано, точно червения не ми трябва, но пък аз не виждам на къде мога да тръгна сега. Айде бе. О боже. Аз докато се кача, той ще ме хване. Така, добре, горе съм, тук не мога ме хванеш. Хайде, бай бай. А, кво? Как? А, сега пък къде съм? Защо всеки път като ме хване, ме праща на някакво място? What? Врата? Това си беше страшничко. Вау. Добре, дай са бързо. Да не се туткам, защото... Така, без контрола, защото... Като цъкам контрол се бавя. Така, една кутика. Две кутики. Пум. Ето сега. Оп, готово, горе сме. Сега, тук обаче имаме преграда. Ооо. Проблем. Добре, мога пара да се качете тук. Я да ми само това, мога да го поставя. И прескочих го. Дейм. Стой, стой, добре, ще успея да се кача тук. Поне така мисля. Там обаче като се кача, дали ще ми помогне нещо, това не знам. Я да видим. Ето така от тук. Добре, качих се. Сега обаче ми трябва... Ааа, трябва ми кутия! Не, с какво ще го щупа това? Няма с какво да го щупа. Добре, ето че се качих обаче тук и... Сега ми трябва единствено нещо с което да щупя. Това, ами сега ще вземем. Чакай, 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 трябва ми нещо. Стой, не ме пипай по лицето с тия мръсни ръце. Добре, ще взема нещо от своята къща, ето това. DVD плеер ли какво е, не знам. Все тази не ми трябва. С него ще щупим един от тези прозорци горе. Така, така. Ох, само дано не го фелна. А сега, моля ти се от първия път. Але хоп, готови сме. Ху, добре, да видим какво имаме тук. Але, луя.
първо пускам осветлението. Дърпам тази ръчка, въпреки че не знам за какво е. Това се включва. Обаче няма ток нещо. Добре. Я да видим. Стой са. Не, това нещо не иска да почне да работи. Ако се качи тук ще го утрепа. В смисъл аз не видях никъде стълби. Пак той ако си ги измайстори ще го убия. Я да видим тук горе какво имаме. Моля се кача. Ще ми трябва само още малко помощ. Ето теб например. Стой, стой само не падай. Стой, не падай, стига. Маля се катеря по рафтовете. Така, тук имаме само книги, нищо интересно. Някаква златна ябълка има там, я да я бутна. Добре. Тук е заключено. Добре. Да видим. О, тук има дупка, бе. Мога да мина. Супер. Пускам тока за вентилатора и той почва да духа. И сега какво трябва да стане? Мога да го пускам, мога да го спирам. Добре. Ще го пусна за сега. Нека се бучи. Така. Това го отключваме. То ключ го вземам за спомен. О-оу. Не ми казвайте, че е тук. Така. Тук какво друго имаме? Възглавница. Штайга. Малък прозорец. Оу! Ключ? Той е ключ от какво обаче? Да не, той е за долната врата. Нямам никаква идея. Къща... кола! Това е за къща, гараж, това е за кола. Чакайте, аз нямам кола. Той има кола обаче. Окей. То скейтборд от миналата версия на играта, ако го помните. Тук е заключено обаче. Я да видим какво има отдолу, защото май имаше нещо. Не, няма. Добре. Поне успяхме да открием някакви неща. Тук да включим това вентилаторче. Чакайте. Тия рисунки може да водят до нещо. Не. Добре, да видим какво имаме. What? Тук имаме стена. Добре. Не, стой. Така. Я да видим. Сега като включих тук, това вдигна ли се? Добре, това се вдигна. Сега би трябвало долу да го контролира по някакъв начин. Ето го заседа, ето е колата. Сега ще ме види сигурно. Така, штрак. Моля да подкарам. Чакайте, тук някъде ми даде нещо да направя. Багажника. Уля-ля! Магнит! Супер! Открихме магнит в неговата пропаднала кола. Така. Сега, трябва да си скрия този ключ добре, така че той да не го намери. Затова го поставям ето тук. Освен това и този ключ го поставям тук. Хоп, затварям шкафа и си имам два скрити ключа. Така. Малко по малко почнахме да разгадаваме играта. Само дето не мога да навържа някои неща все още. Я да видим сега. Тихо. Млъкни. Все още не знам къде е този тук ключ. Чрез него ще успея да разгадая някои други неща, ама... Добре. Трябва да бъдем на штрек. Щом има магнит, значи трябва да бъде на някое тайничко място.
Абе, съседа къде е? Струва ми ли се или тук е твърде тихо? О, той скъпе! Далеч! Как да вляза в тая стая? Може би ако се кача от тук. Ето от там. О, има дупка отгоре. Ау, точно така. Уау. Само че, за да отворя това тук. Какво трябва да направя? Дай сега стана интересно. Малко съм задънен на улица. Кво? Да направя една кула от кутийки и да се кача най-отгоре, а? Стой са, ядем какво е ме тук. Уляля, гайчен ключ! Ще мога ли да го издърпам? Така, трябва ми обаче още една кутия да се кача на нея. Там има гайчен ключ, трябва да вляза в тази стая, непременно. Не знам как, но трябва да вляза. Или да го издърпам, моля ти се. Добре, в тая стая има гайчен ключ. Тая е заключената стая. Значи трябва да намерим съответно белия ключ. Той е гайчен ключ, може би ще ми помогне да отворя това. Да, точно така, вижте, тук има такова. С това ще мога да се кача горе и там помните, че той остави червения ключ. И играта може би ще приключи. Така, сега ще пробвам нещо откачено, което не знам и не ми се вярва дали ще стане. А именно да направя път, чрез който да се кача на това по някакъв начин или поне до дупката да стигна. Това е някакво отчаяно решение, понеже нямам идея какво да направя и много време губя в мислене и в някакви празни надежди. Така че, мисля, че е безумно да се кача там с кутийки. Никакъв шанс, нали? Но пък ако наредя така повече кутийки, дали няма да има някакъв шанс все пак? Я. Ох, чакайте, че кривна. Я. Ето така, лека по лека. Дали няма да стане да ги наредим пък? То пък не мога да се кача така. Я. Качих се до някъде, ама не. Ами това беше някакъв отчаян опит, който както виждате не сполучи и то беше пълен провал. Дори не се доближих до него. Затова до тук ще приключвам с това видео, пък ще го мисля и ще търся къде може да бъде този силвър ключ, чрез който да си отключа долу местото, да си отключа после горната стая, да се кача, да взема ония ключ и да сляза долу, да видим какво става там. Та надявам се това видео да ви хареса, ако е така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!